Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Payback. Така, започваме с финалното състезание за дрифтове. Да видим 338 000 точки. What? Това възможно ли изобщо? Ми, защо не? Единият път ги направих. Но когато ми е поставено като скор е доста по-различно, защото ми е притеснено. Добре, ще гледам да не го гледам, за да не се притеснявам. Хоп, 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 хоп. Нямам идея колко направих вече. Накрая ще видя, накрая. Харесва ми. Тук нямах скорост. Добре. Горе-долу го направих. У! Достигнах точките! What? Кога бе? Кога успях да ги достигна? Виждате, когато не гледам, ми е доста по-спокойничко. Това кола ли е? Не! Е, тука фелнах, тука фелнах. Няма значение. Колко ли събрах? Вие гледате, но аз не виждам. А, е това тук е много важно да го направим. What? 779 000 точки! Хо-хо! Направо го разбих! Ле-ле! Тука станах много богат. Оу, нова кола! Виждам BMW X6-ца MK. Уу, това ли което си мисля? Не. Все тая. Имаме Mitsubishi и още една може би, я да видим. Уу. Супер, имаме Porsche 911. След като завърших дрифт квестлайна, сега е време да се захванем с офроуда, така че трябва да си купя някоя количка за офроуд. Ами нашият проблем е, че нямаме обаче нужните пари и така като гледам ще се спра на ето това BMW X6M. Започваме и първото състезание с нашето BMW, да видим дали ще съжалявам за своята покупка или не. Доволен съм с ускорението му, ама само то няма да ми спечели състезанието. Тук имаме скокче още в самото начало. Уху! Кацането беше добро. И горе-долу се докопах до първите позиции. Така, ето че съм на втора. Сега имам възможността да застана на първа за малко. Я се разкарам тука. А така. Винаги на топа трябва съм. Оле-ле. Минавам от тук, не знам дали от тук трябваше да мина. Струва ми се по-пряко. А така. Малко измама. Охо! Сега, бързичко надолу. Не, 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 не. Тук имаме пряк път, използваме го. Дали трябваше тук да мина? Събрах нещо? Ами дори да не е трябвало, добре.
Проблемът е, че това ме настига. Ах! Гадина такава! Остави ме! Много се позабавих с тия глупости, дето гледам по картата. То пък трасето не е никак лесно. Доста си е трудничко. Аз съм в тунела. Ох, мрази ги тия тунели, бе. Добре, тук мога да дръпна. Колата ми все пак е доста бързичка. И отново на черният път. О, ето е кичката. Колко става? 1 километър. Добре. Ох! 500 метра! Хайде! Нямаме време за разочарования. Трябва да го направим, ето го финишът! Уху! Направихме го за 2 минути и 17 секунди. Това беше наистина трудно, но все пак взех добри пари за него. И сега е време за моите любими картички. И сил с нитро и Acceleration. Прекрасно! Директно след това състезание започваме това, понеже е от същия квест и нямаше как да го прекратя. Така че да се захващаме за работа. Оле-ле, той на обиколки. Е, няма що. Много мрази обиколките. Играе едно и също по няколко пъти. Я се разкарал тука. Искам си първата позиция. Ако трябва, по нечестен път ще я спечеля, но не ме интересува. Не искам да преповтарям тази мисия. Така. Абей! Я се разкарал от пътя ми. На другата страна! Това е след едно дрифт състезание. Надявам се поне не са кратки, но като гледам 7 мили имаме. Така че няма да бъде много кратко. Хи-хи-хи, кой го измислил, бе? А, красота! Дръпнах доста напред, направих първата обиколка. Какво по-хубаво от това? Само да не изпусна някой чекпоинт, че после ще гледам наистина доста тъпичко. Хайде, бе, завивай! Трябва гледам да ги вземам по-вътрешно тия завойчета, за да не губя време. Така, еми, за сега нямам поводи за напрежение и за тревоги. Така че просто си карам спокойничко. Оле-ле, на другата страна. Да, виждам. Спокойно, не се дъхай. Има време. Нека спечелим пък тогава. Газ. Ако бях заложил, щях да спечеля сега пари, защото минах залога. Но няма значение. Тя тука са най-дългите завойчета. Останалите останаха в историята. Не ги виждам дори. Това трябва да се случва всеки път, а не да печеля едвам. О да, този завой го взех прекрасно. Дишаме. Готови сме и с третата. Време е за последната четвърта и аз направо научих картата на изуст. Не знам за вас. Казда дупка. Искам да я взема максимално бързо, но и внимателно. Оп, е глупо сега стана. Така. Просто да я завърша. Ама да си я завърша на първо, а не на... Така. Нитрото ми е винаги почти фул, понеже не го използвам. Охо, здравейте, пичове, аз почти ви настигнах. Хе-хе. Последни 500 метра. Нитрото додолу, опа. Добре, почти додолу. И финиш лайн! Уху!
Така, най-накрая го минах. Да си взема картичката. Block Acceleration. Еми, слагаме. Започваме и с четвъртото последно състезание за този клип. Да видим нашият танк как ще се справи. За пореден път. Колко ги мрази офроуд състезанията. Направо ги ненавиждам. Не може ли да има само дрифтинг състезания? Олеле, ще изпадна! Така за малко, за една бройка бях паднал. Разкарайте се от пътя ми! Скокче! Едва се завъртях. Така, ами втори съм. Добре, този сега ще го настигнем. Ела тук. Мац. Разкарай се от пътя ми, бе. Това наистина взе, че се отказа. И добре, изи пизи. О, тук е много нанадолу. Ико! Леле, тунел. Колко ги мразя. Мразя ги. От дъното на душата си. Опа, ето заради това ги мразя. Добре, тук мога да настъпя педала додолу. Залепиха се зад мен. Това не е добре. Тук имаше прях път. Изпуснах го обаче. Няма значение и те потеглиха зад мен. Газ. Чакайте, тук има завойче. Олеле! О, леко закачих! Добре, дръпнах ги. Колко става, бе? 2 км. Наистина, тия са най-напрегнати си състезания. Защо минах от тук? А, да му се не види. Стой на другата страна! Е, няма що. Накрая ли ще го оплескам, бе? Газ! Добре, че ме блъсна. Пфу! Защо винаги накрая провалям нещата? Не! Не! 800 метра! Няма да се дам! Не се предавам! Хайде, бе! Бавалец такъв! Напъни се малко! А, прекрасно! С 300 мъки накрая! Спечели го! Еми хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боричък ги ахте. Бай-бай!